Този поздрав е направен за Пепи, Антонио, Деси и Юнайдин, четиримата братя, най-мощните в Плевенския окръг. Хора с чест и силен глас, Пепи, Антонио, Деси, Юнайдин, четирима братя, непобедим тим. От малки заедно израснали, в добро и лошо, рамо до рамо останали, никога не се предават, в живота винаги вървят с гордо чело напред. Най-мощните това са те, с смели сърца и силни ръце. Душманите само гледат отстрани, но като тях не могат да бъдат. Уви, четирима братя, едно семейство, една дума, едно приятелство. Плевенския окръг ги знаят всички, защото са истински и честни момчета. Колкото повече ги обсъждат, толкова по-силни стават. Завистта остава зад гърба, а те вървят уверено към върха. Не се плашат от труден път, не свеждат глава пред никой враг. Знаят как се печели уважение с дела, а не с празни обещания. Душманите гледат, но не могат, техния път не ще извървят. Искат да бъдат като тях, но истината е само една. Пепи, Антонио, Деси и Юнайдин винаги един до друг стоят. Като скала са в живота, никой не може да ги раздели. Когато братята са заедно, няма сила, която да ги спре. В очите им гори надежда, в сърцата им живее смелостта. С усмивка посрещат всеки ден, не се отказват никога. Винаги помагат на приятел, а за семейството дават всичко. Нека говорят, нека завиждат, думите вятър ги отвява. Истината винаги остава, а силните продължават напред. Душманите гледат свят, но до този връх не могат да стигнат, защото уважението не се купува, то се печели с чест и добрина. Този поздрав е за Пепи, Антонио, Деси и Юнайдин, четиримата братя. Гордост за Плевенския окръг. Нека късметът винаги е с вас. Нека здравето никога не ви напуска. Душманите гледат, но не могат да бъдат като вас. Защото истинската сила е в братството. Напред към върха, с високо вдигната глава. Четирима братя, едно сърце, една съдба, една сила.